Хайде да си направим сертификати и да редактираме само един от тях. Ще ви покажа как става това с опцията в Canva Bulk Create. Това, което първо трябва да направим е, разбира се, да изберем сертификат, с който ще работим. В случая аз си избрах в синьо-билавата гама и трябва да позиционираме секторите, които ще бъдат променливи. В случая, разбира се, в един сертификат присъстват име, презиме и фамилия на участника, който ще го получи. Нашите ще бъдат 8 на брой за целите на това упражнение. Позиционираме доколкото е възможно. Ще видите, че после, когато се появят имената, ще има леко разместване и ще трябва отново да се настройват, но за да видим как се получава, вписваме име, презиме и фамилия на първия ред. Това, което също имаме като данни от таблицата, предварително направена в Excel, е учебния предмет на учителя, който ще получава сертификата, и училището. И темата, разбира се, е по избор. Отиваме в Apps, избираме Bulk Create, ето тук горе вляво. Тук вече трябва да си изберем и данните, за да ги вмъкнем през тази опция Bulk Create във всеки един сертификат и просто влачим. Вземаме името, вземаме през името, вземаме и фамилията, учебния предмет е на долния ред и просто хващаме и влачим с мишката. Виждате, получават се в лилаво и се маркират активните елементи. Казах ви какво се случва, ще има нужда от малко настройка, но пък ако имаме да правим 50 сертификата за 2 класа, да речем, или за обучение, което сме провели и трябва всички учители да получат своите сертификати, това определено спестява много време. Преди да знам за тази опция в Canva, определено правих сертификатите един по един и проверявах всяка правописна грешка, дали всичко е наред, преди да разпечатам и да ги дам на хората, за които са предназначени. Приканвам ви да опитате тази настройка в Apps на Canva, защото наистина спестява страшно много време в ежедневната ни работа с подобни документи. Последвайте ме за още подобни трикчета в Canva.